серый комната пауза. Бихискала да изглеждаш там така. Колко гнусно. Можеш да ни помогнеш за спасяването на планетата по много начини. Всеки може да го прави, всеки ден. Може с приятели да почистите парка. Или със семейството си да рециклирате пластмаса и хартия, а после да направите от тях нещо ново. За климатичния шампион няма твърде голямо или твърде малко предизвикателство. Влез на cartoonnetwork.bg, избери си предизвикателство и бъди климатичен шампион на Cartoon Network. Всеки ден! Паячето Лукас те окуражава да гледаш на света по твоя начин и да се справиш с различни проблеми. Сега, Картонито по бумеранг! Следват забавления с Картонито и малките шантави рисунки по бумеранг. Лукас е малко паяче в един голям свят, изпълнен с приятели. Когато е щастлив, той прави... Лукас се опитва да плете паяжини, да скача и дори да лети. Дори да не успее, винаги се старае. Ела да се забавляваш с паячето Лукас. Нова поредица. Днес от 14.30 в Картонито по бумеранг. Запознай се с Шап-Шап и Шапчовците. Тези малки гъбки използват всичко в природата като своя детска площадка. Ела с тримата весели приятели на фантастични горски приключения. Заедно те ще изследват всички тайни на този уникален свят, където забавленията чакат на всеки ъгъл. Шап-Шап и Шапчовците. Всеки ден от 13.30 в Картонито по бумеранг. Време е за рекламна пауза. Това беше рекламната пауза. Малките шантави рисунки по Картонито демонстрира колко е важно приятелството и те запознава със света. Сега по бумеранг!